Спри, поеми си дълбоко дъх, остава само 1 минута. Знам, че си уморен. Знам, че отвори това видео, защото нещо вътре в теб крещи от дълго време и изглежда, че никой не го чува. Понякога дори изглежда, че самият Бог е замлъкнал. Но ако си стигнал до тук днес, точно в този момент от живота си, то е защото Отец изпрати това съобщение директно до теб. Светлината идва. И тя е по-близо, отколкото си представяш. Остава само 1 минута до обрата. Това не е просто красива фраза. Не е ефтина мотивация. Това е духовно послание, което трябва да влезе в гърдите ти сега, преди да затвориш този екран и да изгубиш сигнала, който Бог ти изпрати. В следващите минути ще ти разкрия 3 неща, които ще променят начина, по който гледаш на собствения си живот. Защо всичко стана толкова тежко точно сега? Каква е точната духовна причина за това и какво ще се случи, когато тази 1 минута най-накрая изтече? Защото тя ще изтече. Ти просто трябва да разбереш какво се случва в невидимите кулиси на твоята история. И ако чувстваш, че това видео е за теб, коментирай сега думата светлина тук отдолу, защото знам, че има хора, които трябва да прочетат това, за да повярват, че не са сами. Възползвай се да оставиш лайк, да се абонираш за канала и да активираш камбанката, защото това, което предстои, ще отпуши тежки неща в живота ти. Чувстваш странна тежест през последните дни. Събуждаш се уморен, дори и да си спал. Молитвите ти сякаш се удрят в тавана и се връщат обратно. Усмихваш се на другите, но плачеш с кришом в банята, в колата, на път за работа в София, мислейки, че никой не забелязва. Имаш забавени сметки, семейството те притиска, онзи проект не мърда, сърцето ти е свито заради хора, които обещаха и изчезнаха. И най-лошото изглежда, че всеки път, когато вдигнеш глава, нещо идва и те събаря отново. Питаш се, дали Бог ме е забравил, дали не заслужавам, дали животът ми ще бъде такъв завинаги. Не те е забравил, заслужаваш и не е завинаги. Това е точно симптомът на някой, който е на 1 минута от светлината. Запиши това в сърцето си. Това, което се случва с теб, има духовно име. Нарича се преддверие на благословението. Това е най-тъмният момент от нощта, който винаги идва преди изгрева. Всеки човек, когото Бог издига, минава оттам. Авраам мина, Давид мина. Йосиф прекара 13 години на дъното на ямата, преди да стане вторият по власт в Египет. И ти минаваш през това сега. Разликата между този, който получава светлината, и този, който се отказва в тъмнината, е само една – да разбереш какво се случва. И точно това ще ти покажа сега. Всичко, което преживяваш, е видим слой на една невидима война. Това, което изглежда като липса на пари, всъщност е духовна блокада върху твоя просперитет. Това, което изглежда като умора, е тежест, поставена върху името ти, за да ти попречи да видиш вратата, която вече е отворена. Това, което изглежда като отдалечаване от Бога, е точно обратното. Това е Отец, който те привлича към себе си, изваждайки те от всичко, което те разсейваше, за да чуеш това съобщение днес. Ето защо Отец подготви свещената книга за теб – 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Това е практически път, ден след ден, за да разбиеш точно тази блокада, която те спира да приемеш светлината, която вече се изпраща към теб. Във всеки от 21-те дни си воден от специфична молитва, духовно откровение и упражнение на вяра, което отключва областите, където врагът е задържал твоето благословение. Линкът е фиксиран в първия коментар на канала. И трябва да те предупредя, това съдържание предизвиква онова, което системата иска да вярваш за себе си, и вече се опитаха да заглушат това послание повече от веднъж. Отиди там сега, изтегли свещената книга и коментирай тук отдолу. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар е акт на вяра и небето записва всеки, който прави тази стъпка.
Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде последният удар срещу това, което е задържало твоята светлина. И тя ще ти обясни, защо точно сега, а не преди, всичко това е позволено в живота ти. Съществува духовна причина да преминаваш през това точно в тази фаза. И това не е наказание, не е изоставяне, това е подготовка. Бог не налива ново вино в стари мехове. Преди да ти даде новия живот, Той трябва да счупи старата структура вътре в теб. И това боли. Боли да губиш връзки, които си смятал за вечни. Боли да виждаш как вратите се затварят една по една. Боли да чувстваш, че всичко, което си градил, се клати. Но чуй едно нещо. Всичко, което може да падне в живота ти сега, е всичко онова, което не може да се изкачи с теб на следващото ниво. Ако си на повече от 35 години, вече си виждал това да се случва. Вече си преживявал периоди, в които си губил работа, губил си човек, губил си сигурност и после си откривал, че това е отворило място за нещо много по-голямо. Разликата е, че този път това, което идва, е окончателно. Вече не е частичен обрат. Това е светлината, която променя всичко. Това е един минута, която разделя старата версия на теб от новата версия, която Бог вече е подготвил в невидимото. Помисли колко пъти вече си стигал до края на месеца, броейки стотинките, колко пъти си отлагал мечтата да купиш къща в околностите на Пловдив, да пътуваш с семейството, да се грижиш за родителите си, които са остарели, да дадеш по-добър живот на децата си. Колко пъти си гледал тавана в 3 сутринта, усещайки онова притискане в гърдите и питаш: Господи, до кога? Отговорът дойде. Отговорът е до тази 1 минута. Тази минута, която се изпълва, докато гледаш това видео. Отец не работи по нашия часовник. Той работи по Кайрос, правилното време, времето, в което всичко си идва на мястото. И твоето време дойде. Само че, за да се прояви то във видимия свят, трябва да направиш нещо, което повечето хора не правят – съгласуване. Трябва да се съгласуваш с онова, което Бог вече е постановил за теб. И точно тук много хора блокират. Голямата истина, която никой не ти е казал, е следната. Твоето благословение вече е освободено на небето. Вече е подписано, подпечатано, изпратено. Това, което забавя доставката тук долу, е честотата, на която вибрираш. Когато се събуждаш с оплакване, когато говориш лошо за себе си в огледалото, когато повтаряш фрази като «Винаги при мен нещата се объркват», «Не съм роден да бъда богат», «В моето семейство никой не успява», ти, без да знаеш, отваряш устата си, за да развалиш онова, което Бог вече е направил. Думите създават реалност. Така се роди светът. И рече Бог: да бъде светлина, и стана светлина. Ти си създаден по Негов образ. Когато говориш, ти създаваш. И когато говориш за поражение, ти отлагаш светлината. Точно за това Отец подготви свещената книга за теб – 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Това е духовна хирургия, правена дума по дума, ден по ден, за да препрограмира устата ти, мисълта ти и вярата ти. Ще откриеш специфичните молитви, които разкъсват цикъла на бедност, предаваш се през поколенията, точните декларации, които трябва да се казват на глас веднага след събуждане, и протокола от 21 дни, който напълно променя вибрацията на твоя дом, на твоето семейство и на твоето име пред небето. Линкът е в първия коментар на канала. И внимавай! Този материал беше мишена на атаки, опитаха се да го свалят, опитаха се да го заглушат, защото той излага на показ това, което системата на този свят не иска Божият син да знае за истинския просперитет. Отиди там сега, изтегли свещената книга и коментирай тук отдолу с вяра: аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Всеки такъв коментар е указ, който се изкачва до трона. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде последният удар срещу забавянето, което е задържало живота ти до днес.
и ще ти покаже точно какво ще се случи в тази 1 минута, която се изпълва. Искам да си представиш една сцена сега. Представи си, че има огромна зала на небето и в тази зала има опашка от благословения с твоето име, подпечатано върху всяко от тях. Изцеление на тялото ти, възстановяване на брака ти, финансово умножение, помирение с онова дете, което се е отдалечило, онази врата в работата, която изглеждаше невъзможна, онази промяна на града, на историята. Всичко това вече е опаковано, вече е адресирано до теб и има ангел, който държи тези кутии, чакайки зелен сигнал, за да слезе. Зеленият сигнал е твоето съгласуване. Това е твоята вяра, приложена на дело. Това е твоята уста, постановяваща онова, което Бог вече е казал. И когато този сигнал светне, небето се задвижва. Кутиите слизат, светлината нахлува и това е 1 минута. Тази минута не е хронологична, тя е духовна. Това е мигът, в който небето среща земята в твоята история и тя идва, но трябва да бъда честен с теб. Съществува капан в този процес, който събаря повечето хора точно на финалната права. Нарича се умора на вярата. Това е, когато вече си чакал толкова дълго, молил си се толкова много, плакал си толкова много, че започваш да мислиш, че няма да се случи. Сваляш гарда, спираш да се молиш, спираш да декларираш, връщаш се към говоренето за поражение, връщаш се към примирението. И тогава, без да знаеш, отново отблъскваш благословението надалеч, точно в часа, в който то щеше да пристигне. Колко хора си виждал да се отказват 3 дни преди чудото? Колко си отидоха от последната молитва преди телефонът да звънне с добрата новина? Не бъди още един от тях. Това видео е твоето предупреждение. Отец ти дава шанс да се позиционираш наново, преди 1 минута да се изпълни. Той те призовава да протегнеш ръка отново, да отвориш уста отново, да повярваш отново. И затова тази среща днес не е случайност. Ти беше воден до тук. Всяко видео, което ти се появи през последните дни, беше опит на небето да те достигне. Помисли за историите, които разказва Библията. Сара чака десетилетия, за да има Исак. Анна се моли в тишина, докато свещеникът помисли, че е пияна и от нея се роди Самуил. Слепият Вартимей викаше името на Исус, дори когато всички му казваха да млъкне. Йосиф беше продаден от собствените си братя, отиде в затвора заради лъжлива жена, беше забравен от виночерпеца, който обеща да се сети за него, и точно когато изглеждаше, че всичко е приключило, телефонът на съдбата звънна. В една единствена сутрин, в една единствена минута, Йосиф излезе от затвора и отиде в двореца. Не беше бавен процес. Беше миг, защото когато Кайрос на Бога дойде, животът се променя с скоростта на светлината. Няма да имаш нужда от 5 години, за да се възстановиш. Няма да имаш нужда от десетилетие, за да просперираш. Ще имаш нужда от 1 минута. И тази минута е в това видео. Тя е в съобщението, което преминава през екрана ти сега. Сега вземи телефона си, погледни го и разбери следното. Алгоритъмът е сляп. Алгоритъмът не избира духовно кой какво гледа, но Бог използва всеки инструмент, за да достигне до тези, които обича. Това видео днес, сега, е дигиталният ангел. Когато почувстваш тръпка да минава по гърба ти, когато очите ти се насълзят без причина, когато гърдите ти се затоплят по различен начин, знаеш ли какво е това? Това е небето, което потвърждава. Това е Бог, който казва: за теб се отнася, сине мой, за теб се отнася, дъще моя. Не пренебрегвай този знак. Постави ръка на гърдите си сега и кажи на глас: приемам своята светлина, приемам своята 1 минута. Готов съм за обрата. Кажи го. Не се срамувай от това. Дом, който има глас на вяра, има отворена врата за Бога. Който говори, променя средата. И точно тук влиза онова, което най-много преобрази живота на хиляди братя, които получиха същото това съобщение през последните месеци.
Чувстваш умора, липса на посока, финансови затруднения, семеен натиск, усещане, че всичко се бави, духовни болки, които дори не знаеш как да назовеш. Всичко това е плод на един единствен проблем. Животът ти се е разминал с оригиналната цел. А без съгласуване светлината няма къде да кацне. Това е като да се опитваш да включиш уред в грешния контакт. Енергията съществува, но не се свързва. Отец няма да ти даде благословението, за да се изгуби то по пътя. Той ще ти го даде, когато имаш правилния съд, за да го приемеш. И точно този съд изгражда свещената книга «21 дни на просперитет и съгласуване с Бога вътре в теб ден след ден». Тази свещена книга не е просто четиво. Това е наръчник стъпка по стъпка с датирани молитви, стратегически декларации, кратки пости, упражнения за практическа вяра и откровения, които бяха скрити в писанията, за да бъдат предадени точно на това поколение. На първия ден прекъсваш връзката с забавянето. На седмия ден активираш честотата на промисълта. На 14-тия ден запечатваш пакт за финансов съюз с небето. И на 21-я ден, точно в края на цикъла, се случва онова, което братята наричат пробуждане. Тогава се отварят врати, на които дори не си чукал. Тогава телефонът звъни с онова предложение. Тогава дългът изчезва по начин, който никога не си представял. Тогава връзката се отприщва. Тогава тялото се възстановява. Вече получих свидетелства чрез съобщения, имейли, коментари тук в канала от хора от Бургас, Варна, Русе, които стигнаха до този 21-ви ден плачейки, защото почувстваха в плътта си, че нещо невидимо се е разкъсало вътре в тях. Тази свещена книга учи на духовните правила, които управляват твоята 1 минута. Не можеш да влезеш в светлината с дрехите на тъмнината. Свещената книга сменя дрехите ти. Линкът е в първия коментар на канала, фиксиран там най-отгоре, и трябва да ти кажа прозрачно. Този материал вече беше докладван, вече се опитаха да го свалят от ефир, вече пращаха заплашителни съобщения на тази страница, защото той противоречи на наратива на света, който казва, че бедният е роден да бъде беден, че страданието е съдба, че Божият син трябва да живее в мизерия, за да бъде свет. Лъжа, лъжа на дявола. Отец е собственик на златото и среброто и той иска да даде това, което е негово, в ръцете на децата си. Отиди там сега, изтегли свещената книга, преди да я свалят, и веднага след като я изтеглиш, се върни тук и коментирай с цялата си вяра: аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар не е просто коментар. Той е точка на духовен контакт. Той е указ. Той е подпис под договора между теб и небето. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде последният удар срещу съмнението, което все още живее в теб, и ще ти покаже точно как да разпознаеш сигнала на 1 минута, изпълваща се в реалния ти живот. Как ще разбереш, че твоята 1 минута е дошла? Има 3 знака, които винаги се появяват и повечето хора ги игнорират, защото мислят, че е съвпадение. Първият знак е необясним мир посред бурята. Ще бъдеш в средата на хаоса, с проблеми наоколо, и изведнъж спокойствие ще слезе в гърдите ти. Това не е облегчение, това е потвърждение. Вторият знак е затварянето на правилните врати. Ще почувстваш, че някои хора се отдалечават, някои среди престават да имат смисъл, някои навици започват да те дразнят. Това не е загуба, това е пречистване. Отец разчиства пътя. Третия знак е, когато започнеш да мечтаеш отново. Мечти, които си бил забравил, се връщат в ума ти. Желания, които изглеждаха мъртви, се разпалват. Идеи започват да се появяват посред нощ. Не ги игнорирай, запиши ги. Това е небето, което ти изпраща картата за следващата глава. И докато разчиташ тези знаци в живота си, искам да кажеш една молитва с мен, сега, на глас. Повтаряй след мен.
Отче, аз признавам Твоята ръка, приемам светлината, която Ти носиш, пречупвам всяка бариера на забавяне, всеки пакт на бедност, всяка негативна дума, която някога е била изричана за мен. Декларирам, че тази 1 минута се изпълва сега и животът ми навлиза в нова фаза в името на Исус. Амин. Готово. Нещо се задвижи. Може да не го усещаш сега, но небето го регистрира. А когато небето регистрира, земята се подчинява. Виж, знам, че си стигнал до тук с вяра. Знам го, защото уморения вече е спрял по средата на видеото. Този, който е стигнал до тук, е някой, който е бил избран за това слово. Затова коментирай сега тук отдолу думата светлина, заедно с твоя град. Защото искам да видя откъде България бива осветявана тази вечер. От София до Варна, от Благоевград до Силистра, има хора, които получават същото това послание. И ние се укрепваме, когато видим, че не сме сами в този път. Възползвай се да оставиш лайк на това видео, защото лайкът е като едно амин, което кара това слово да достигне до още хора, които се нуждаят от него. Абонирай се за канала и активирай камбанката, защото следващите видеа ще допълнят точно това, което преживяваш сега и не бива да изпускаш нито едно. И за да затворим този момент между теб и Бога, трябва да ти напомня за последен път. Отец не изпрати това видео при теб случайно. Той го изпрати, за да отвори вратата. Но ти трябва да преминеш през нея. Преходът от тъмнината към светлината изисква стъпка на вяра. И тази стъпка днес има име – Свещената книга, 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Тя е мостът между това, което си днес, и това, което небето вече е постановило да бъдеш. За 21 дни излизаш от мястото, където светлината не достигаше, и влизаш в мястото, където тя живее. За 21 дни устата ти се научава да говори по начина на Отец. За 21 дни атмосферата в дома ти се променя. За 21 дни умората отстъпва място на посоката, страхът отстъпва място на смелостта, а забавянето отстъпва място на жътвата. Линкът е в първия коментар на канала фиксиран и те предупреждавам отново с цялата си честност. Този материал е подложен на атаки, защото той освобождава. Това, което освобождава, винаги пречи, така че отиди там сега, изтегли свещената книга, отвори я на телефона, на компютъра, разпечатай я, ако искаш, и започни още днес твоя ден едно. И се върни тук, за да оставиш своя указ, записан в канала. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар е твоето да към небето. Този коментар запечатва твоята 1 минута. Светлината идва. Остава само 1 минута. И когато тя се изпълни, ще погледнеш назад и ще разбереш, че всичко, през което си минал, е послужило, за да те доведе до тази точна среща с Бога. Ще се срещнем в следващото видео и нека мирът на Отца, благодатта на Сина и общението на Светия Дух слязат върху твоя дом днес, сега и завинаги. Амин.